журналистите от тези гледни жреби? Може да се каже. Знаете, всички отбори искаха да изтеглят Литекс на този етап. Но и отбора на Ботев не е Лудогорец, примерно, както може да се падне. Играеме домакини за първи път тази година за купата, което е добре за нас, защото ни събраха само пътувания. Надявам се така да се представим на ниво и мачовете са точно между свършването на първата фаза на първенството, така или иначе вече ще знаем къде сме и ще може да се концентрираме. Какви са амбициите на вашия отбор за в турнира за купата? Играеме всеки матч за победа. Както се видя, не подценяваме турнира за купата на България, имаме някакви традиции там и се надявам така да стигнем до възможно най-напред. Като знаем, полуфинала е в два матча, там вече шансовете са по-големи, но първо ще мислиме за матча с Ботев за купата. Така или иначе, има достатъчно време, ще има и време и за селекция, ако се налага и така. Има ли напрежение около тренерския пост в Пирин? Феновете искат промяна. Кои фенове? Има определена групичка от фенове, която иска, но при нас няма никакво напрежение около тренерския пост. Доволни сме от господин Генов. Има нашата подкрепа, а това, знаете всички, има си фенове, които не се съгласяват с позицията на ръководството и политиката на клуба. Това си е техна работа. Надяваме се така с мачовете и с поведението на отбора да ги привлечем и тях на наша страна. Но напрежение никакво не може да каже, че имаме. Водиме разговори. Те си знаят защо го правят. Ние също знаем, но просто такава е ситуация в момента. Сега ви предстои обаче матч с Зверя, евентуален негативен резултат. Може ли да промени и вашето решение относно треньора? Предстои ни матч с Нефтохимик. Нефтохимик, извинявам се, да. Не, категорично не. Имаме си... При нас нещата не са така, както се представят. Не знам вие медиите как го разбирате. Мисля, че миналата година показахме, че даваме достатъчно шанс на треньорите. Неделчо Матушев имаше 10-12 мача, нямахме победа. Давахме му шанс на човека, не можа да се справи. Тръгна си сам. Но при нас е така, че осигуряваме спокойствие на треньорите да работят спокойно, защото отбор се нуждае от такова нещо. И се надявам успехите да дойдат. Споменахте селекцията, появи се информация, че имате интерес към Борис Галчев. Има ли нещо такова? Селекцията ще правим зимата. За интерес имаме към всички наши бивши футболисти. Стига да може да си позволим и стига техното желание да играят при нас. Да е такова. Има време за селекция, мога говорим декември месец. А до сега по принцип селекцията в Пирин се правеше от момчета, които са от Благоевградски регион. Сега пак ли натам ще бъде насочен или вече се търси по-мащабна селекция, дори и привличане на чужденци? Не, предпочитаме си правим селекция от наши момчета, защото при нас е малко по-специфично. Менталитет е такъв на публиката, че много по-добре приемат наши си момчета, което е нормално. И се надявам така от тези момчета, които са извън Благоевград, ако мога да привлечем някой, ще бъде плюс за нас.